Добро утро! Отивам на състезание по хард ендуро, организирано от нашите приятели от Бухово Екстрим. То ще проведе на Бухово. В 9 часа и 1 минута ще съм там. Старта е от 9:30 и на мен доста ми се кара. Другата седмица групата отива до Македония. Има едно много яко трофи състезание с джипове. Ще бъде доста интересно. След Македония отивам да си купим няколко хималайки 450. Ще има каране, тестване, ще ги вкараме в боя. Събота и неделя, 17-18, има едно състезание спици и бодли за колоездачи. Мащаб може би към 700 участия сме обещали да отидем да помогнем да се връзват лентички, каквото има нужда по трасето. Асфалта е супер, хич не се парзаля, ама каквото е такова. Един баланс да направим тук на светофара. Добре, тръгваме. Трябва да правиш някакви първия моторист, с който засичам с ремаркето. Закъснява малко, може би. Сме в Бухово. Тук отиваме на картинг пистата. Знамена, чудеси, яката работа. Бая народ, момчетата ще карат, ще дадат газ. Вот. Аз това. Рокер! Дай да тураме гумите. Айде! Тук затворено трасе. Яко. Браво. Много добре изглежда това затворено трасе. Момчетата са се постарали. Браво. Мога да го направят. Оп. Какво става, бе, Весич? Как бе? Драго ми е те ви, брато. Да видим момчетата на старта. Прото. Там няма публика, не може да Да отивам да видя ота на бензина. Да не си вярвам много, че тук тази тревичка е лизгава. Значи ще мина от тук. Напълним очите с песък. Добре, тук има маркировка. И после тази трева се хлъзва супер много. Трябва да съм внимателен. Оп, тук ще го поискаляме малко. Това е ясно, що липсва гумата. Видела някоя контрола, докато се моткам тук, си подкарваме. Ако има на експерта, има на прото. Само че те тук, докато се върнат, те ми мърда един час да си отвиса. Горе ще е по-интересно да се зяпа. Аз трябва да отида там, да си победстваме малко тук. Не ми трябва даже да спирам и ABS-а. Ще минем от тук. За да се спуснем ето тук. Как ще му сложа едни тарлешки на това ТНР? Само си търся повод. Тук е уникално за каране. Какво става, бе, Мари? Не си иска каплата. Заложил съм се тук на една от точките. Това е стремър за експерт. Ако може да се види нещо, това е за прото. Секо! Браво! Има много публика там, ми дай повече. Ало ти го, бе! Да видим долу при зареждането как са нещата. Тук минават стандарта. Тук
Тук минава прото. Той е експерт. Ето тук за хода за експерта. Рекютетата няма да ги снимам. То е ясно какво ще се случи с тях. Мисля да потеглям наобратно. Само един круиз контрол, ако имах, щях да си легна така назад направо. Мотора бива крила. Еми това е, аз вече се придам полека към гаража и сега, както съм така екипиран с бутуши и яхвам бесния скутър и се прибирам вкъщи. Айде, чао!